Мариян трябва да извади един дрон. Моят. Но, когато той пилотира, Не съм аз. го разпървя. Не съм аз. Двамата бяхме. Да го пилотирах. Двамата го пилотирахме, тъй че двамата сме виновни. Чакай. Ето тук от Чичо Бошко влезе. Опитвахме да го звъним, да отключваме. Ама никакъв опит. Айде ме на гущера чулази. Къде бе? Ти не можеш да го видиш. Той отвътре. Избяга. Ето виж го този Марчов. Не знае един дрон да извади. Фана го! Стана тя. Чакай, Ирина. Да я изпусна. Не. Трябва да го дам от моята страна. Чакай, я му откачи предпазителя. Закачи му се предпазителя. Готово. Не. Къде си закри? Чакай. Яде бе. Един дрон не можеш да изкара. Това сакаш можеш. Да, мога. По-бързо ще да го направя от тебе. Те прекара поръчки. Чакай. Дай. Чакай. Ще мога да го хвана, май. Чакай. Аз ще го Как да... да клееш ли? Как? Дай поръчката. Май да клееш. Ще... Браво. Чакай. Дига. Ади бе. Не мога да го прехвърля. Аз ще го префърля. Чакай, ще пробвам да прехвърля от така. Ади бе. Айде дай. Ти го вземи. Чакай. Аз ще държа. Държа ме. Чакай. Чакай. Тъй. Да го откача. Дърпай ръчката. Дърпам. Браво! Герой! Да го извадим. Ама батерия няма. Ако имаше, ще да го пилотирам навън. Ама... Не. Добре, това беше. Чао.